Когато се разпознавате етичния отбор, стояхме може би най-добре, на какво се добиха? Може би бяхме доста концентрирани. Все пак знаем, че кубинците не са от най-приятните противници. Като слушам, може би първият гейм, където почнахме малко нервно и не влезнахме в мача, както очаквахме. След това вторият, третият гейм, мисля, че успяхме да се съберем и да покажем по-събрана игра. Знаем всички, че кубинците са наистина много добре физически сложени момчета. Днеска наистина имаха много силен сервис. Блокират много добре, успеят ли да вкарат силния сервис, но радваме се, че успяхме да сворим матч по най-бързия начин, за да може да съберем повече сили за, както знаем, най-важния матч след Иран, Полша. Първата един матч с огромно значение. Има ли смисъл от това да казвате най-важния? Просто пети. Ами това не е последния матч. Все още имаме шанс за по-предно класиране. Не всичко, но зависи голяма част от това как ще се развие матч Иран Полша. След това играем и ние с Полша, така че надяваме се наистина да направим добър матч и да успеем да свършим на по-предно класиране.